Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Вие сте видяли вече няколко мазни кадра на този звяр, но аз те първа ще разопаковам най-голямата лудница от света на PlayStation за тази година, PlayStation 5 Pro. Сигурен съм, че света, както винаги, е разделен на две. Не знам си какво ни им харесва, не знам си какво им харесва, но едно е сигурно, за мен ще е огромно удоволствие да разопаковам това устройство преди релиза, да мога да споделя с вас впечатление относно външния вид. За момента в това видео имаме възможност само да ви покажа външния вид на конзолата, но очаквайте на 6 ноември детайлно ревю. Сега, дайте да започнем да разопаковам. Shit! Добре, това е предната част. Миризмата на ново е Бруталисториум. А това е задната част на кутията. Сега, започваме разопаковането. Но, на първо място, искам да изкажа огромни благодарности. Всъщност няма как да класирам първо, второ, но на всеки един от вас, който през годините е част от моите приключения в света на PlayStation, това, че преживяваме заедно толкова епични моменти с историите, които PlayStation създават, е огромно удоволствие за мен. И както виждате, PlayStation оценяват това и ми дават възможност да покажа преди излизането на самата конзола, конзолата на вас. Така че огромни благодарности на PlayStation, огромни благодарности на вас. Благодаря ви, че сте с мен във всяко едно приключение. Аз съм наистина развълнуван, когато стават такива моменти. Та наистина много ви благодаря. Късаме етикет. Сега не знаете, че тук сигурно ще има още една кутия. Кутиите не свършват, приятели. И трябва да призная, това Pro тук изглежда мръз. Добре, все по-близко сме. Кабела за ток. HDMI-а 2.1, разбира се, за да пръсне от кадри. Защото това е в основата на този PlayStation. Повече кадри, повече Ray Tracing, повече лудници. Type-C към Type-C кабел за зареждане на контролера. Контролерчето. Не очакваме някакви разлики. Стандартният PlayStation 5 контролер е тук. Но, къде е бебето? О, тук имаме поставките за да седи налегнала. Сега, документацията. Безопасност и поддръжка. Имаме български език, бейби, кратко ръководство, бейби. Дай да не се бавиме и да не се мъчиме повече. Да вадим звяра. Чай, тичим, чуш, ще го изпусна. Само няма да го изпускам, братя мой. Мале. Миризмата на бебче е много приятна. Ами, приятели, това е PlayStation 5 Pro. Нърд газъм. Я да видим тук отзад. Какво имаме? HDMI, LAN, RJ45, разбира се. И две USB Type-A. Като са супер спид. И тук е мястото, откъдето захранваме конзолата. Отпред бутончето за включване и две Type-C-та. За VR-а, за зареждане на контролер. В принцип трябва да сложим на стойка, за да я държим права, иначе трябва да е легнала. Но тук стойка нямаме. Така че всъщност имаме. Я чакайте да видя. Взехме стойката от стандартния PlayStation 5, която е за да го държи прав. Да видим дали има обратна съвместимост. Ами, сложихме старата поставка, т.е. поставката за PlayStation 5. Често казано, тук ми се струва сякаш по-широко, но стойката има обратна съвместимост.
Както ви казах, правиме ревю на PlayStation 5 Pro и искам да съм максимално полезен на всеки един от вас. Кажете ми какво ви е интересно да разберете, какво искате да тествам, за да може ревюто, което излезне на 6 ноември, да бъде перфектното за всеки един от вас и да мога да отговоря на всеки един въпрос. Така че сетете се за всяко нещо, което ви вълнува, пишете отдолу в коментарите. Иначе какво очакваме генерално от PlayStation 5 Pro? На хартия се очаква на видеокартата изчислителната може да бъде с 67% по-бърза, а пък паметта да бъде с 28%, което според тях генерално трябва да повиши бързината и с около 45%, което е стабилно число, спрямо стандартната PlayStation 5. Ray Tracing е вече някакъв Advanced Ray Tracing, т.е. не само, че кадрите в секунда трябва да скочат значително, самата технология, която е използвана, е подобрена, пак казвам, тепърва тези неща ще ги проверим и ще видим дали са наистина така и колко кадри в секунда приблизително докарват игрите, изглеждат ли по-плавно, не изглеждат ли и всичко останало. И естествено имаме и изкуствен интелект, който ще прави така, че картината да става много по-остра, детайла да бъде много на по-високо ниво и всичко това ще се изчислява в момента, така че ние да получим възможно най-високо качественият образ от конзола в момента. Вярвам, че най-вероятно много от нещата са наистина така, но, както казах, всички това заедно ще го проверим. Така че задавайте въпроси отдолу под този анбоксинг, за да мога в ревюто, което излиза 2 дни, всъщност след като видите този анбоксинг, да, аз вече деца вика работя над това ревю, но все пак искам да отговоря на всеки. Искам отново да благодаря на PlayStation и да благодаря на всеки един от вас, който е част от моите приключения. Ако вие не бяхте тук машини, това зверче също нямаше да е тук. Така че ви благодаря изключително много. Ще се видим скоро в ревюто на PlayStation 5 Pro.